Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще коментираме санкциите, които Китай получи и санкциите, които той наложи и как Изтока и Запада ще се разберат след възникналото напрежение за спазване на човешките права. Това след малко. Премиерът на Северна Македония Заев и лидерът на ВМРО ДПМН Мицокски взеха решение да отложат започналото преброяване в страната. Такова не е правено от близо 20 години. Преброяването беше пренасочено за септември. Двамата политици се договориха още местните избори да се проведат през втората половина на октомври. Сега вижте още важни събития, събрани в 2 минути от Биляна Бонева. Плаването през Суецкия канал се възстановява, но ще са необходими дни, докато трафикът се нормализира. Десетки плавателни съдове все още се намират от двете страни на канала. Тази нощ беше предприета мащабна операция, при която бяха пропуснати над 100 кораба. 113 кораба ще преминат през канала за 12 часа. За световната икономика загубите от блокирането на канала са за милиарди долари. Независимо, че движението е възстановено, цената на петрола продължава да пада. В четвъртък страните от ОПЕК ще заседават. Трябва да решат дали да се запазят ограниченията за производство на петрол, които бяха наложени заради пандемията. Световни лидери се обединяват върху идеята за договор срещу пандемиите. Те настояват за засилено международно сътрудничество, за подобряване на системите за предупреждение, споделяне на данни и изследвания, както и за локално, регионално и глобално производство и разпределение на ваксини, лекарства и лични защитни екипировки. Време е да се действа. Светът не може да си позволи да чака, докато пандемията свърши и тогава да започне да планира ходовете за следващата. Изготвянето на международен договор срещу пандемиите беше предложено още през ноември от председателя на Европейския съвет. Идеята вече получи подкрепата на 24 лидери, сред които френския президент, германския канцлер и британския премиер. Италия продължава да затяга мерките срещу COVID-19. На всички пристигащи от страни от Европейския съюз ще бъде наложена 5-дневна задължителна карантина. Преди влизане в Италия, те ще трябва да си направят тест за COVID-19. Допълнителен тест ще трябва да си направят и след приключване на карантината. До кога ще са в сила новите ограничения, не е обявено. Подобни мерки вече действат в Италия за граждани от страни извън Европейския съюз. Над 510 цивилни са убити от силите за сигурност в Миямар след преврата от 1 февруари. В събота страната изживя най-кървавия си ден с 114 жертви. Натискът на световната общност срещу военните обаче се засилва. Вашингтон прекрати търговските отношения с Миямар. Генералният секретар на ООН призова за глобален фронт срещу хунтата. Вижте повече в репортажа. Това е погребението на 13-годишно момче. Събота то било застигнато от куршумите на военните. По време на протестите тогава бяха убити 7 деца, най-малкото на 5 години. Това, което се случи на Националния ден на въоръжените сили, беше абсолютно ужасно. Напълно неприемливо е да се наблюдава подобно насилие, да има толкова много убити. Имаме нужда от повече единство в международната общност. Имаме нужда от по-голям ангажимент, за да окажем натиск и да сме сигурни, че ситуацията ще се промени. Днес Янгон осъмна с улици, заринати с боклуци. Протестиращите настояват за масово непочинение. По мегафони организаторите на демонстрациите призовават отпадъците да се изхвърлят по улиците. Правозащитници предупреждават, че страната скоро може да избухне гражданска война. Протестиращите призоваха за помощ етническите групи, които от години воюват с централната власт с искане за по-голяма автономия. След преврата те стояха в страни от кризата, но през почивните дни армията атакува позиции на най-голямата етническа група. Това са първите въздушни удари в този район от 20 години. Чухме изтребителите. След това започна стрелбата. Взехме някои неща и побягнахме. Сега се укриват в джунглата. Съветът за сигурност на ООН се събира в сряда, за да обсъди обстановката в страната. Европейският съюз, Великобритания и Съединените щати вече наложиха санкции на хунтата. Но за сега дипломатическият натиск не дава резултати. Хунтата изглежда непоклатима. Вчера са били убити най-малко 14 протестиращи.
Китай наложи промени в изборните правила на Хонг-Конг, така че да си гарантира контрол над града. Броят на директно избираните депутати беше намален почти на половина. Те ще бъдат проверявани от пропекински комитет за тяхната лоялност. Това става на фона на обтегнати отношения между Запада и Китай, след като преди дни Съветът на Европейския съюз наложи санкции за нарушения на човешките права. Мярката на Брюксел към Пекин е за първи път от 1989 година насам. Китай не закъсня и отговори на удара със свои санкции. Как ще се развият все по-сложните връзки, в които има замесен и прекалено много бизнес? По темата ще говорим с наблюдателя Цън Цон. Здравейте! Да започнем с темата Хонг-Конг, защото на нея завършихме, когато ни гостувахте. Преди това гледахме напред какви промени ще бъдат наложени в изборното законодателство и стана точно това ограничение всъщност в полза на прокитайски настроените депутати. Няма изненади? Първо, здравейте! Второ, няма изненади, тъй като Хонг-Конг на практика след въвеждането на Закона за национална сигурност си тръгва стабилно към пропекински настроени, както ви казахте, депутати. Членовете на избирателната колегия също се увеличи от 1200 на 1500. Така че плюс тази справка и ревизия за лоялност и дали са достатъчно патриотично настроени. Всичко това показва, че с течение на времето в тези две най-важни органи в Хонг-Конг ще бъдат настанявани се по-пропекински настроени политици. Тоест, изглежда, че от тук нататък все по-малко ще трябва да мислим за Хонг-Конг като за нещо различно. Така ли? Да, аз мисля, че няма да има голяма разлика вече. Така че дали е Пекин, Хонг-Конг или Шанхай, няма голяма разлика. Да. Когато става дума обаче за Китай или в случая за Хонг-Конг, винаги има една много така силна връзка с световния бизнес. Хонг-Конг е една много голяма така световна централа на бизнеса. Как ще повлияе това тотално попадане, нали, в рамките на китайските правила? През годините Хонг-Конг е концентриран доста американски интереси, главно интересите на Уолл Стрийт, както и на партийния елит в Китай. С въвеждането на Закона за национална сигурност и премахването на специалния статут на Хонг-Конг в очите на щатите, Хонг-Конг все по-малко ще има значение в контекста на цялостен Китай. В Китай има редица градове вече от няколко години, чийто брутен вътрешен продукт надвишават Хонг-Конг. И сега с всички тези промени и реформи, които се правят в Хонг-Конг, мисля, че на чист български Хонг-Конг е заминал. Така че около Хонг-Конг има 2-3 града, които са икономически гиганти в Китай. И малко по малко самото значение на Хонг-Конг на международната сцена би следвал да бъде намален значително. Следим един друг сюжет, който се развива през последната седмица между, образно казано, Запада и Китай. Да кажем първо, че Европейския съвет наложи санкции на Китай заради най-вече положението на уйгурите в Сидзян. Китай не закъсня и също въведе санкции. Но имаше ли за тези първи санкции, които наложи Европейския съюз от толкова време насам, всъщност има ли основания? На мен ми е трудно да кажа дали има основание, тъй като какви са обвиненията от западните страни. Първо, в Синдзян, уйгурски автономен регион, чието население са предимно мюсюлмани, има изградени концлагери. И второ, подложени са затворниците или населението там на принудителен труд. Това са двете обвинения от Запада към Китай. Китай, разбира се, отрича това и преди е отричал, сега и в бъдеще ще отрича. Трудно е да се каже дали наистина каква е ситуацията, поради простата причина, че Китай не допуска международни организации и медии в този регион.
Така че всичко това са плод на догадки, но има западни неправителствени организации, разузнавателни агенции, които предоставят сателитни снимки и на тях се виждат материални бази, които са съмнителни. Така че дали реално има, не мога да кажа, но мога да кажа, че явно е достатъчно основателно за Европейския съюз, Канада, Великобритания и САЩ да наложат санкции на Китай. Звучи ми невероятно в този свят, който знаем всички, за всеки го това да не може да бъде доказано. Не може да бъде доказано от тази гледна точка, че физически не се допускат, да речем, репортери и неправителствени организации. Докато не признае този отсреща, че това нещо има, мисля, че е излишен коментар дали наистина съществуват. Но, пак казвам, налагат се санкции на това основание. Предполагам, че в очите на Запада имат доста доказателства, за да пристъпят към тази стъпка. Този път обаче работата изглежда сериозна, защото освен Европейския съвет последваха Великобритания, Съединените щати, Китай, Канада. Натискът става все по-голям. Става все по-голям и ако сравним с 89-та година, когато за последно Европейския съюз е налагал санкции на Китай, отново е на идеологическа основа. Говори се за демокрация и правата на човек. Така че аз винаги съм казал, че това е една от темите, в които Запада и Китай трудно биха се разбрали, тъй като всеки вижда демокрацията и правата на човека по съвсем различен начин. Но когато засягат икономически интереси, нещата стават доста по-сложни. В момента икономически гиганти в света са три. САЩ, Европейски съюз и Китай. Това, че САЩ и Европейски съюз вземат едновременно страна срещу Китай, е доста притеснително за Китай, но мисля, че всичко става просто за пари и за интерес. Нужно е Китай да направи очевидно определени отстъпки в тази насока, за да се изгладят отношенията. И разбира се, трябва да мине и време. Да. Но Китай не изглеждаше притеснен, но по-скоро отговори с санкции. Също към Канада, към Съединените щати, към Великобритания. На какво разчити? Това няма и да попречи всъщност на бизнеса вътре в страната също. Ще попречи, разбира се, но Китай не може да си позволи да не отговори. Първо, Китай е голяма страна с огромна икономика и като такава страна тя има своето национално самочувствие и гордост, така че тя е длъжна да отговаря. Второ, ако не отговори, би изглеждал доста слаб в очите и на външния свят, и в собствените си граждани. Това неминуемо налагане на санкции между двата лагера, които все по-ясно се очертават, ще удари Китай икономически, тъй като доста голям дял икономиката в Китай е предназначен и разчита на износ. И когато се налагат санкции да не се купуват облекла и изобщо всякакъв текстил от памук, произведен в Синдзян, това значи всяка десета дреха или пловер. Да, видяхме колко големи марки всъщност са засегнати, марки, които са разпространени. Всичките големи марки в света имат производство в Китай и голяма част от памука се предполага, че идва точно този регион. Да. 22% от световните стоки се произвеждат в Китай. Той е най-голям търговски партньор за 64 страни, пред 38 за Съединените щати. Има ли начин всъщност да бъде решен този конфликт по силата, може би, на този бизнес, в който така са преплетени изтока и запада, чрез въздействието на фирмите, с които работи Китай, или това са някакви фантазми? Изглаждането между двете страни ще изглежда като изглаждането след 89-та година. Китай трябва да обещае, че ще направи определени промени и икономически, и политически, което е по-трудното за Китай, за да може все пак някак си да се завърши един такъв конфликт. И трябва да има претекст, от който да завърши. И в крайна сметка Китай, бидейки втора икономика в света и бидейки недемократична страна, Запада вижда заплаха в един такъв субект. Тъй като през последните, особено 10 години, виждаме
едно разширяване на влиянието на Китай в западните страни, включително Европейски съюз. И докато за много други страни това би било нормално, за една недемократична страна, това в крайна сметка е заплаха за демокрацията. А демокрацията по принцип е доста крехко нещо и ако не се предприемат такива мерки сега, след няколко години може да е късно. Това е общо контекста и голямата картина на този конфликт, поне в моите очи. Разбирам какво ми казвате. Ще наблюдаваме внимателно ситуацията, която е динамична. Да. Благодаря. И аз. След смъртта на мултимилиардера Петър Келнер, управлението на неговата инвестиционна група PPF се поема от Владислав Бартоничък, който притежава едва 0,5% от акциите, съобщава Reuters. В Съединените щати и Националния борза транспортна безопасност разследва катастрофата, при която загина Келнер. Знаете, хеликоптерът с още петима души на борда се разби в Аляска в събота. Какво е известно до сега, разказва Ива Стойкова. За сега остава загадка каква е причината за хеликоптерната катастрофа в отдалечен район близо до Гледчера Книг. Предполага се, че групата, в която е бил най-богатият човек в Чехия Петър Келнер, се изкачвала с хеликоптер до ледника, за да се спусне оттам с ски. Според разследващите, хеликоптерът се е разбил на около 4 метра и половина под билото, след което е падал близо 270 метра надолу преди да спре. Предстои проверка на летателната годност и характеристиките на машината, метеорологичните условия и човешкия фактор. Нашите следователи ще работят за цялостно документиране на мястото на происшествието и за събиране на фактите. Нашата задача не е да научим какво се е случило, а защо, за да не се повтори. При катастрофата загинаха петима души, сред които Петър Келнер. Единственият оцелял, 48-годишният Давид Хорват, е в тежко, но стабилно състояние. Разследващият екип се надява неговият разказ на следващ етап да хвърли светлина за инцидента. Съдебните заседатели на процеса за убийството на Джордж Флойд положиха клетва. Обвинявам за непредумишленото убийство, довело до смъртта на афроамериканеца белия полицай Дерек Шовин. Ако бъде признат за виновен, той може да получи до 40 години затвор. Случаят с Джордж Флойд миналата година предизвика протести срещу расизма по цял свят. За начало на знаковия процес ще говорим утре. Очаквайте ни в същото време и на същото място. Приятна вечер и останете с БНТ.